И здравейте отново. Това е втори епизод на нашите... Втори епизод, това е една втора част. Една секунда след като... Мълчи се, бе. Това е втора част от тази... Оле, това не иска да го взема, дори че има стрелка. О, с тези искам се пусна в зона. И аз вече имам зоня. Ние сме най-добрите, аз съм на второ място сега. Не, ти ме водиш с един кил, защото имаш две умирания. Да, двете даже са там, едното цяла. Едното сме сте ниски са. Ох, аз съм почти 8 левел. Един кил не трябва. Опа. Ай по-бързо да им пушваме това, да ги биеме. И пишете в коментарите, ако искате още клипове на Лига. Няма ли пента никакъв проблем. Но пента форми как не те са? Няма пента за тебе. За тебе няма и квадра. Чек. Има само да. И да, пишете в коментарите. Ако искате на някаква игра да играем друга, също напишете. Или по ревю да направим, не знам. Сървър, мървър ден за нещо. Да, някакъв сървър. Ако искате Hunger Game, можем да играем. Има един сървър. Космик. Може и за... Космик, да. Добре, хора, емито да поеди просто. Да. Емито да поеди. Ние това с пинки сме сестри, обаче може, ако знае някой как да хоства, може да играем четиримата заедно. Вау, Много съм нахана. Казах ти, че няма още. Да, ти си пинки свинки. Ти си Катарина, какво искаш? Ти си Лукс, какво искаш? Да съм соло мит, ти ще ви. Той път бил двама на мит. Да съм мит искам. Аз искам да съм соло. Не, аз искам съм соло. Като птица съм. Бам, шакака. И си пингъл, аз сама, защото съм пълната. И фанам. Да, казвам за един колкото и... сега така спонджал. Абе, Дима, как така да се казва? Не ти даваш, от тя, какво се прави? Next казвам на волейболен. Сега се къса, бе. Ти защо излъчвана? Не мога да си... Тихо. Значи трябваше просто да ни идваш. Значи, това развали клипа. Да. Емито развали клипа, господа. Значи няма да го качваш, нали? Офо. However. Айде сега ще ги убия на толкова къв. Ще пусна зони. Айде ги по-бързо да ги биеме, ли? Той бие ботове да набият и аз не знам. Таман да си пусна зонията. Тамо. Оле, мисля на колко остана. Имам улта, обаче нямам мана. Прецакване. Колко е прецакане, ей. Виж ли какъв съм точен. Убия? Да. Браво. Не даде ли ми асист? Не знам. Хора, след малко, може би ще папа за малко. Ако стане, се извинявам. Тя вече е станала. Тихо. Емито е много нахална някога хора. Много се приличат. Като сестри. По характер, по нахалство, по всичко. Моля че аз да приличам на нея. Тя ме научи, бе. Знам. По-бързо, че нямам мана, идвай. Идвам, че са уникални и аз ще ги взема и двете. И как като ме гонят, кажи ми. Той е пинг. Не знае. Много ти гледам мапа, бягай и няма казах ти. Не ги И така, пак сме тука. Съжалявам за паузата, но ви предупредих. Нахалната ми сестра дойде да си мие зъбите. Да, по обяд ще си минем зъбите. Да, направо много е добра. Какво правя? И, добре.
скоро пак ще спирам клипа. Може би ще е на 3 части. Да. Като гледам как се движиш. Еми, Пинки, по-бързо. Не дей само салата. Аз искам да буташ тауърите. Аз искам да се направя пента и аз съм хора да става. Ай бе, няма да правя тук 100 клипа заради тебе. И още един епизод. Следващия път ти ще снимаш, знаеш ли? Кой да играеш с 8 ФПЦ? Други гей, Пак е по-добре от 8. аз съм играл с Принц. Не дей да плачеш. Какво да ни? Той кой искаш, Катерина? Един от най-нубските чампове. Той като пусна. За малко хора. Да направя квадрата, обаче великият тауър е добър. Много ясно. Айде да бутаме. Ако за 3 минути успеем да бутнем, ние сме бог. Бог. Ние сме богове тук. Абе хора, ако не успеем да бутнем за 3 минути, мога да ви кажа само едно, че сме спечелили. И че аз съм направила 3 песни. И ако няма да спираме клипа, обаче ще спече. Като свърши клипа, няма да пускам как сме спечели, защото за 3 минути няма какво да ви покажам. И няма даже 3 минути дали за много. Ще спра клипа, той ще ме спечели, как няма да спечели. Сам всички се съберат права пента, защото обаче не знам толкова. Да, защото съм нахална. Те са да кой спускам от е така, но то и аз не знам е така, просто ма те. И аз ще не го е срам, ще ми вземе пентата, не, don't give him, don't give it. Аз да ви кажа, не съм много добър на лига, обаче ако ви искате, ще потъкваме малко. Упс. Ай, бързо пушвай. Ясно става. Не умирай. Съжалявам, ако клипа такова прекъсна изведнъж. Гледам да следя времето, обаче колкото. О, но официална квадра. Ай, хилни малко, какво гледаш? Ой, не, но официал квадра е равно на но Пента. Да, но Помощ! Еми, уж ти пуснах шилда. бързо. Трети му. Знам, че мога да го убия. Само аз се трябва да Оле, много ми ларва. Затова не мога да вземам килове. Колко кило имаш? Не ти Така. Колко кило имаш? Сега на 20-та минута спирам клипа. Не го спирам, той малко повече, защото нали заради се Да, точно на 20-та ще го спра, защото... I don't die. Double kill. Абе, зоната ми не работи. Натиснах, спами го това трикътвам гуд. Спря ли клипа? Не. Ай, хора, довиждане. Това ще бъде вин. Няма да правя трети клип, защото няма да се струва за 4 минути да го правя. И довиждане. Как пишете в коментарите, абонирайте се. Следете ни канала и това е. Чао.